Добро утро отново. Тази вечер в 22 часа в рубриката на Българската национална телевизия Светът на живо ще може да видите филма Преди началото. Негов автор е колегата Бойко Василев, автор и водещ на предаването Панорама. Добро утро, Бойко. Добро утро. Радвам се да те видя и теб. Преди началото. Преди кое от началата? Преди началото на Обединена Европа. Сега, като гледах интересния коментар на Тони и вашия разговор, си мислех, че ето, във Франция застават един притеснен и затова агресивен бивш президент и един още по-притеснен кандидат за президент. Къде са лидерите от миналото? Европа е вече, очевидно е болна от нещо. И този филм говори за това. Преди началото на Обединена Европа имаме един българин, 150 години Иван Шишманов, големият български учен, ще бъде честван тази година. До него ме доведе една лична история. Ще видите във филма доцент доктор Румяна Конева, която беше много активна в слагането на паметна плоча на Иван Шишманов в Фрайбург, също така в отбелязването на 150 годишнината авторка на книга. Така или иначе, ние тръгнахме от там, от един голям български учен, и от това какво може да ни каже той днес. Сега, трябва да кажем, че това е филм за професор Шишманов, който познаваме като филолог, като един от основателите на днешния Софийски университет, Свети Климент Охридски, като министър на просвещението от началото на миналия век. Но за твоя филм, въобще за твоята история, кое от биографията на професор Шишманов е най-важното, е ключово за твоята история, която ти разказваш? Иван Шишманов се оказва на документи първия български европеец. Защото през 1926 той е сред учредителите на Паневропейския съюз. Паневропейския съюз е едно образование, което така до някъде аристократично, до някъде интелектуално, но може би първият предшественик на Европейския съюз. И така първият легитимен съюз, който се опитва да преодолее войната след Първата световна война, омразите в Европа и от тук нататък да начертае някакъв проект за бъдещето. Това е този момент от биографията на Иван Шишманов, който ние търсим във филма. Аз не съм единствен негов автор. Въпросът е обаче какво намираме? И това, което намираме, не е историята. Историята винаги живее по някакъв начин сред нас. Сред нас живеят реални хора, героите на филма, това са приятели на България. Слависти, учени, хора, които ценят Шишманов. Хора, които обратно на някой от нас смятат, че един учен, роден преди 150 години, има голямо значение. Това са хора, които през годините са направили много за България. И понеже България не е от страните, които се отблагодаряват на приятелите си, за добро или за лошо, можете да сте сигурни, че където има приятел на България, то е абсолютно безкористен. Тези хора говорят за Европа днес. Не само за Шишманов и за история. Сега ти казваш, той се оказва първи европеец по документи, но как професор Шишманов се оказва в основата на този паневропейски съюз, който да кажем, че може да наречем, че е прототипа на сегашна обединена Европа? Много от нещата, които ние смятаме, че откриваме, вече са се случили. Така или иначе, за интелектуалния елит на Европа, този човек има значение. По време на своя престой в Фрайбург, за което, както вече казах, с доцент доктор Конева работихме върху този период. Оказва се също, че Шишманов е първия българин преподавал на германци. Той ги е учил на нещо. Първо, разбира се, учил от тях. Докато там той преподава, той разбира, че едни хора се събират за това да създадат Обединена Европа. След като разбира, той влиза в контакт с тях. България и Шишманов тогава са били достатъчно добре поставени като учени. Той влиза не просто в Паневропейския съюз, той влиза в неговия президиум. Държи една невероятна реч при основаването на Паневропейския съюз, където цитира Шилер. Разбира се, не с Одата на радостта, с Песента на камбаната, но така или иначе има някакво предчувствие, че Шилер и неговата Ода на радостта ще стане химн на Европа. Той говори като че ли от днешния ден, че Европа не трябва да бъде само съюз на интереса, а трябва да бъде съюз на духа и преди всичко на сърцата. Нито духа, нито сърцата ги виждаме днес. И затова говорим ние във филма, адресирано към днешния ден. Взимаме малко енергия от тогава,
взимаме някакъв ентусиазъм от тогава да видим днешната Европа на егоизма, на плахостта, днешната Европа като че ли оплашена от сянката си, като че ли не знае на къде върви. Главното нещо, което обаче виждаме в образа на Шишманов и в тези хора, които посрещаме днес и които, за които истории разказваме, е, че можеш да бъдеш истински патриот и истински европеец. Че не само можеш, а това е задължително, че истинската любов към родината предполага и уважение към европейската идея. Да, уважение към всички народи, любов към своя. Да, да бъдеш европеец, да владееш както Шишманов няколко европейски езика, да бъдеш равнопоставен на европейците, да бъдеш, да им преподаваш, да ги учиш, да слушаш Лист, както той го е правил, възхищавайки се, казвайки дори, че се е почувствал като прокажен, докоснал дрехата на Христа, слушайки Лист. И едновременно с това да бъдеш патриот и да обичаш своята родина, да направиш за нея всичко, да издираш нейната етнография, да защитиш по македонския въпрос. Всичко това е било възможно и е възможно сега. И може би това е отговора на европейската меланхолия, която някак виждаме и в предишния ви разговор. Хайде малко за героите на твоя филм. Кои са хората, които разказват за професор Иван Шишманов? Ти вече спомена няколко думи. Да. Но малко повече. Разбира се, доктор Конева е в този филм. Професор Хайнц Миклас от Виенския университет. Професор доктор Теде Кал от университета в Йена. Доктор Велизар Садовски, един българин, изключителен представител на българската научна мисъл, член на Австрийската академия на науките. Това са учени, предимно учени. Но това са учени, които не говорят за науката, това са учени, които говорят за Европа, които говорят за обществото, които развиват различни гледни точки. Там има и евроскептици. Има един доктор Бахмайер, например, който смята, че идеала на паневропейците не е тази централизирана супердържава, която Европа в момента, че те са били за Европа на отечествата. Изключително интересен е професор Кал, който, например, говори почти всички балкански езици, който може да създаде мостове между всички тях, който харесва балканците, но не споделя враждите им, за да се подмаже на българите, не говори лошо за турците и за гърците. В крайна сметка това са хора, които сливат в едно европейския, балкански и български патриотизъм. И според мен това е важната тема, защото, пак казвам, Европа е в някаква сянка. И като че ли ние смятаме, че сянката е повече пари. Ние смятаме, че сянката е за това да се разберем, да седнем, там да налеем повече. Повече пари за Гърция, ама дали ще стигнат за Испания. Като че ли обаче проблема не е само парите. Като че ли проблема е в... може би за първи път идва на истинско изпитание думата европейска солидарност. Може би за първи път идва на изпитание понятието за човешка любов между европейските народи. Извинявайте, ние влезнахме в Европейския съюз в едно пролетно време. А сега е доста тъжна есен, в която, например, на българите, на румънците, някак им става студено. Това е една есен, в която обръщат се към теб разни хора и казват: ами що си тук? Ами българи и румънци, вие заслужавате ли да бъдете вътре? От кога сте тук? Аз смятам, че ние сме в Европейския съюз от 9-10 век. И винаги сме били. А ако това е така и в твоя филм ти даваш ярко доказателство, че това е така, че не сме от вчера, нито от преди 5 години в Европейския съюз, търсиш ли във филма пък отговор на въпроса, защо е толкова крехко самочувствието ни на европейци сега, когато вече 5-та година сме членове на Европейския съюз? Защо не преживяваме, съпреживяваме Европа като нещо наше, а като нещо дистанцирано и чуждо? Там в Брюксел, което ни говори единствено и само чрез скучните доклади на Европейската комисия. Защото се лутаме, Жени. Велизар Садовски го обяснява и частично във филма с един психиатричен термин – циклотимия. Което означавало, аз не съм специалист в тази област, той още по-малко, но това означавало да се луташ между прекалено голямото самочувствие, надуването, че всичко започва от тебе, че българинът е дошъл на Балканския полуостров преди човека,
че по някакъв начин ти си в основата на всичко и си създал всичко. И от другата страна, абсолютната липса на самочувствие. Всичко българско е лошо, ние сме байгани, ние сме съсредоточени в нашето лошо лице, ние сме отпадъка, нищо, което правим, не става и не се получава. Люшкането между тези две крайности е страхотно здравословно, а не здравословно. То създава нашия проблем и с Европа, и с самите нас. Нас ни липсва самочувствие, но здравословно самочувствие. Нас ни липсва да се връщаме към хората, които реално го създават. Не случайно Иван Шишманов, ето и това ще кажа, те са роднини с Алеко Константинов. По някакъв начин те създават образа на европееца в България. Алеко Константинов, като го противопоставя собствения си образ на Байганю, Иван Шишманов чрез собствената си дейност. Тези хора някакво стават назад. Те са скромни. Те не викат, не крещят, не размахват саби. Те са хора на духа. Но нашата отговорност е да се върнем към тях, след като те до такава голяма степен са направили за историята. Добре, Бойко, благодаря ти, че беше тук. Бойко Василев, автор на филма Преди началото, който може да гледате тази вечер в рубриката Светът на живо. Вижте сега част от този филм. През 1926 Шишманов влиза в Паневропейския съюз, за който знае още от Фрайбург. Приемат го в ръководството. Основава също българска секция. И понеже наричат Пан Европа предшественик на Европейския съюз, той по документи става първият български европеец. Иранистът Велизар също е член на Пан Европа. Приемат го в Сан Марино по покана на колега професор. Садовски разказва за бащата на Пан Европейския съюз. Шишманов дори е нарисувал тази изключителна личност. Граф Калденхоф е Калерги, още наречен Куденхоф Калерги или Калерджи, един австрийски аристократ с много сложен произход, полуяпонец, полуавстриец с японското име Ейджиро, поради това, че е син на японска благородница. Той не намира мястото си в една Европа, разкъсвана от ежбите на периода преди Първата световна война, и решава, точно както Иван Шишманов, да едини, а не да разделя. Иван Шишманов е нашия Калерги. Основателите на Пан Европа се събират в Виенския концертхаус. Шишманов държи реч на български, френски и немски. Цитира ето тази песен за камбаната на Шилер. Набляга на думите в финала «Мир и радост». Така Шилер пресича живота му за трети път. Минават няколко десетилетия и Шилеровата ода на радостта по музика на Бетовен става химн на Европа. Шишманов някак предчувства това. В речта, която той произнася на първия паневропейски конгрес през 1926 година в Виена, той говори за равнопоставеност на народите, за това да не се делят народите на малки, на големи, да няма майстори и калфи, както той казва.